Драконовски мерки за сигурност за охраната на тракийските съкровища по пътя им от София до Лувъра. Безценните експонати отпътуваха за Париж рано тази сутрин. Придружиха ги Живко Константинов и операторът Милен Цънков. Малко след 4 сутринта още не са пропели първи петли. Съкровищата в Националния исторически музей спят, но след малко ще бъдат събудени, защото тръгват към летище София. Спокойствието на находките нарушиха полицейски коли и бронирани камиони. В тях натовариха над 1600 експоната от 17 музея. Двойните стени на касите с керамична вата ще гарантират безопасността на всички съкровища. Те са огнеопорни и водоустойчиви. В тях вече са положени много от нашите златни и сребърни тракийски съкровища. Сандъците са от такава сплав, която позволява да издържа температура от 1900 градуса, която може да се развие при паднал на земята и взривил се самолет. Така че експонатите ще оцелеят при всички случаи. Борвото, летнишкото, панагюрското, рогозенското съкровище, накитите от свещари, златиница и голямата косматка, главата на Сефт III и още десетки тракийски находки и скъпоценности. Общата застрахователна оценка на иначе безценните съкровища е над 170 милиона евро. 56 съм дъка при толкова струпване на сили. И след това самолета отлита и да се надяваме, че ще кацне успешно. Под строгата охрана на мъже с автомати в 5 сутринта уникалните тракийски предмети потеглиха към летището. Кордонът смени няколко пъти маршрута си заради мерки за сигурност. Преди да стигне до летище София. Два чартерни самолета очакваха съкровищата на летището. Единият от тях резервен, в случай, че възникне повреда или друго извънредно събитие. Изложбата на българските съкровища в Лувъра ще бъде открита на 15 април и ще продължи до 20 юли. Очаква се над 4 милиона туристи от цял свят да се насладят на тракийското ни изкуство. За новините на Нова, Живко Константинов.